Ой, коладе, мой коладе. Добър вечер. Господине, Тебе пеем домакине, заспал ли си, събуди се, пиян ли си, разтрезни се, че ти да добри гости, коледари. Как сме напознати? Аз сме се дегизирали. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер, заповядайте. Тя става, между другото, так му казва, какво стана, ти взели си телефона нагоре? И ти в същия момент звъниш. Просто Много натоварен графика, много. Не, че е натоварен, но много обикаляне. Много ходене е по улиците и затова... Реално не е толкова хора да сме обиколени, така. Просто много ходене. Сега за кой ще пеем? За кой? За девойката и за младежа. Айде първо за девойката. И мела мома, равни двори, от вратата до портите, па измела криво перо, па унево, позлатено, занесла го на златаря. Ой, златарю, мой златарю, на ти това криво перо, позлатено, да излеш кован, ал не мога, че излея два пръстена за венчавка. За къде не стива да му вземе?